Здравейте, приятели! Здравейте, мили бъдещи родители! Или настоящи, които мечтаете за още веднъж и още веднъж да се зарадвате на своя нова рожба. Аз съм Елена Терзиева и съм нутриционист или специалист по правилно хранене и съм създател на онлайн програма Супер Бебе, която повишава шанса за зачеване. Ще ви разкажа за това какво всъщност помага да се повиши шанса за бременност и да направим възможна една наистина здравословна бременност. Или поне да се доближим до нея. Или поне да сме сигурни, че сме направили най-доброто. Аз самата минах по дълъг път преди да се здобия с рожба. Дълги години опитвах да имам бебе, след един аборт, може би реално 13 години след аборта се здобих с дете. Но през тези 13 години, къде по естествен начин, къде с 3 опита за чрез асистирана репродукция, Здравейте, приятели! Аз съм Елена Терзиева, нутриционист или специалист по правилно хранене и ще ви кажа в това видео какво повишава шанса за зачеване или за здравословна бременност. Преди да ви кажа това, ще ви разкажа много накратко моята история, която, разбира се, е със щастлив край. Обичам историите с щастлив край. Също така вярвам и че мечтите се сбъдват. Но разбира се, майка съм на 2 деца, но това не винаги е било така. Аз в продължение на 13 години опитвах да зачена къде по естествен начин, къде с асистирана репродукция, чрез 3 опита. Но бебето не идваше. Не знаехме каква е причината. Имах, разбира се, поликистозни яйчници, които регулирахме. Имах запушвания на тръбите, които също решихме и това предизвикателство. И въпреки това, бебето не идваше. Докато не открих един ден, преглеждайки отново моите теми, по които съм учила, модулите, по които съм учила, и не открих израза фертилно хранене. Тогава се поинтересувах малко по-дълбоко какво е това и започнах, тъй като аз вече се храних здравословно. Бях изключила всички възможни причини. Бях правила детокс, бях правила различни гимнастики, упражнения. Бях наистина здрава. Но този израз фертилно хранене много ме заинтригува. Бях чувала изрази като клетъчно хранене, разбира се, в периода на моето обучение, какви ли не диети, какви ли не програми, но тук ставаше въпрос за нещо специфично. Това е едно направление в здравословното хранене. Тоест, фертилното хранене е част от здравословното хранене, но то е с определена насоченост, а именно към здравето на репродуктивната система. Започнах да проучвам въпроса и, разбира се, да включвам в менюто си такива храни. Бебето не се забави. Просто дори не разбрах кога съм заченала. То вече тези, които минават по този път, знаят какво е. Всеки месец чакаш, определената дата, едва ли не ден по-рано си правиш теста или пък едва издържаш на деня или един ден след очакваната дата на менструацията. Просто това е едно напрежение, една надежда постоянна, едно постоянно разочарование. Но аз вече в този момент се бях отказала. Дори да следя, макар подсъзнателно, винаги стои тази надежда. И една нова година, така, може би ми отне малко вниманието и на следващия ден след нова година осъзнах, че може би нещо е по-различно. Направих си теста и видях заветните 2 чертички. Бях заченала естествено. Последствие имах една лека бременност, леко раждане, кърмих дълго време дъщеря си и след като я отбих, 1 година и 2 месеца след нейното раждане, веднага след това съм заченала отново. Този път съвсем пък неочаквано и непланирано. И така се здобих с още една дъщеричка по същия начин, лека и здравословна бременност, още по-леко раждане и по-бързо и дълго кърмене след това.
Това е, разбира се, моята лична история, но има много такива истории вече, тъй като след тази радост, която ме сполетя, може би не случайно, аз реших да се отдам и да посветя дейността си на това да помогна и на други жени да се здобият със свое детенце и да сбъднат мечтата си. И така, това стана от 2017 година насам. Вече 8 години аз работя с двойки с репродуктивни предизвикателства, но не само. Работя с двойки, които просто желаят да имат дете. Може всичко да е наред. Подготовката за бременност е не по-малко важна, независимо дали става въпрос за някакви репродуктивни затруднения или просто искаме да имаме дете. Все пак е много важно бебенцето да се зачене и да бъде износено в едно здраво майчино тяло. Това е един чудесен старт за бъдещото здраве на детето. Разбира се, до зачеването отговорността е еднакво споделена и от двамата родители. Така че 50 на 50 ролята е и на мъжа, и на жената. Работя за това с двойки, които независимо, пак казвам, дали става въпрос за женски или за мъжки фактор, важното е и двамата да бъдат съпричастни и когато взаимно си имат подкрепата, това е нещо, което сплотява двойката и в бъдеще ще даде едно добро бъдеще, едно разбирателство с двамата партньори. И така, досетихте се вече от казаното до сега, какво всъщност повишава шанса за зачеване. Първото, което повишава, разбира се, това е здравословното хранене, общо здравословното хранене. Но по-специфично и по-целенасочено, това е така нареченото фертилно хранене. Тук бих искала да отбележа, че фертилното хранене е също както и всеки друг вид хранене. Имам предвид, че като цяло има правила за всички, но то пак трябва да бъде индивидуализирано, за да може да има още по-добър резултат. Какво имам предвид? Имам предвид, че има жени с, да кажем, някакви заболявания на щитовидната жлеза, има жени с наднормено тегло, има с различни ендокринни други заболявания, да кажем инсулинова резистентност, диабет, различни други хормонални нарушения или други заболявания и диагнози на репродуктивната система, друга история, различно телосложение, различни хранителни навици, различни житейски навици. И когато програмата е персонализирана, тя действа, разбира се, много по-добре и много по-целенасочено. Когато става въпроси за мъжки фактор, много е важно и на двамата да се обърне внимание. И все пак, фертилното хранене е една добра стъпка за двойката, общо погледнато. Освен това, освен храненето, важни са и други фактори в живота. Това е нивото на стрес. Това е начина на мислене, евентуални модели на мислене, програми, страхове, също така, емоциите, емоционалните блокажи. Това са все неща, които влияят. Ние знаем много добре как това може да повлияе директно, да кажем, на либидото, на желанието за интимност. На момента може да повлияе. А представете си в дългосрочен план, ако ние сме под един постоянен стрес, ако имаме в главата си различни мисли, които ни създават напрежение, ако имаме емоции, които са неизведени, които са потиснати, които затрудняват, защото е доказано и това вече за никого не е тайна, че неизразените емоции се отразяват на физическото тяло. Така че психоемоционалният фактор въобще не е за пренебрегване. Освен това, какво ще помага? Преодоляването, разбира се, на тези психоемоционални блокажи, на стреса помага. В случая може да бъде чрез медитация, може да бъде чрез различни релаксиращи методи, може да бъде чрез приятни занимания, може да бъде и конкретно чрез определени утвърждения, които са разработени специално за най-често срещаните или конкретно за човека различни модели, които пречат. Освен това, важно е и движението, но тук не говорим за тежък фитнес или за някаква много силена двигателна активност. Напротив,
Важно е движението да е умерено, да е балансирано, да е приятно. А още по-добре, ако бъде насочено именно към репродуктивните органи, към работата на репродуктивната система, защото тя е важно да се храни добре, да, и да се изчиства добре, но за да става това, трябва да има оросяване точно в тази област. Обикновено организма изпраща кръвта там, където са органите, към органите, които най-много използваме. И особено с напредване на възрастта, репродуктивната система не е приоритет и затова няма толкова добро кръвооросяване. Но чрез подходящи движения, йога за фертилитет, ресторативно движение, други упражнения, ние можем да подобрим циркулацията на кръв в репродуктивната система и това да подобри качеството на яйцеклетките и да повиши съответно шанса за сполучливо зачеване. Пак искам да подчертая, че всичко, което казвам, важи както за естествено зачеване, така и за зачеване чрез асистирана репродукция, дали инвитро, дали чрез инсеминация или други методи, няма никакво значение. Така или иначе, качеството на яйцеклетките винаги е важно. Доброто функциониране на репродуктивната система, хормоналният баланс винаги е важен. И за мъжа, и за жената хормоналният баланс е от съществено значение. Важно е също така и състоянието на маточната лигавица. И всичко това се влияе, разбира се, от храненето, от движението, както казахме до тук, и от психоемоционалните фактори. Не на последно място това е добрата хидратация, защото зачеването става във водна среда. Всички жизнени процеси стават във водна среда. И правилната и достатъчната хидратация е всъщност нещо много важно за зачеването. Половите клетки се формират във водна среда, включително сперматозоидите. Така че това е един много важен момент. Каква вода, колко често, как да я пием, това са също едни много важни моменти, на които е от изключително значение да се обърне внимание. Това са само част от нещата. Има и други фактори, разбира се. Прегледи при специалисти. Разбира се, може да помогне всяко нещо, дори астрологията. Разбира се, хранителни добавки, подходящи и съобразени с спецификата на всеки един от двамата родители, бъдещи или настоящи. Така че всичко това, взето заедно с методите на медицината, когато има нужда от такава помощ, създават най-добрите възможни условия за зачеване и здравословна бременност. На всичко това съм обърнала внимание в програма Супер Бебе, която е 12-седмична програма, която има за цел да създаде в своите потребители, в своите клиенти навици, които да повишат вероятността за здравословна бременност. Първо за зачеване и после за здравословна бременност. Тази програма предвижда всяка седмица, тя е и вече факт от 2019 година насам. Всяка седмица изпращам по имейл съответната стъпка на съответния човек. В повечето случаи това са жените или двойката, по някой път и на двамата изпращам имейли с стъпките, които да направят през седмицата. Следващата седмица изпращам следващите стъпки. Програмата съм създала заедно с 11 специалиста в различни области, за да може наистина тя да бъде пълноценна и да покрием всичко. Репродуктивни специалисти, ендокринолог, психолог, диетолог, освен мен като нутриционист, и други като йога, също специалист по ресторативно движение, дори и бахови есенции, пренареждане на матрицата, астрология, дори като една по-забавна, но и много полезна част от програмата. Хранене и хранителни добавки, примерно меню също така, което се въвежда постепенно. Всичко стъпка по стъпка, готово, така че вие да не се налага да четете хиляди книги и да гледате хиляди видеа, които могат понякога и да ви объркат и разбира се накрая да не доведат до реални действия, защото едно е да прочетем или да изслушаме видеото, друго е да направим стъпките. Стъпките ги имаме. Въпросът е, ако желаете да минете по тях, аз съм убедена, че с моя опит и с моите знания мога да ви бъда полезна. Затова, за всички, които са изгледали видеото до края,
Предлагам безплатна консултация в рамките на 20 минути онлайн или по телефона, в която аз бих искала да изслушам всичко това, през което вие сте минали, какво се е случило, какъв е резултата и да разбера с какво и как мога да ви помогна и дали тази програма е за вас. Ако не, ще ви дам други препоръки. Ако е, ще се радвам да работим заедно и да спомогна да сбъднете своята най-съкровена мечта. Свържете се с мен чрез контактите под видеото, за да се запишете за безплатна консултация. Благодаря ви и до скоро, надявам се!